Здравейте всички ме гледате, здравейте Ньори. Здравейте Ньори, аз съм Джак Фростмайнер. И днес ще варим пушинки. Така. Не знам с кой ще ги варя тия пушинки. Тук имам някакви пушинки за Fire Resistance. Още една остана. Така. Today episode. Кой епизод това? Опс, за кой дам в тази стая? Трябва да поразделича стаите. Много са малки. Ну, айде, най-накрая. Сега да вземем някакъв прах. Така. Взимам това, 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 това. И още едно нещо, което задължително ще взема. Айде бе, айде бе, езако се отваря. И ето, къде си бе? И ето малко от това прахче. Да, имам дървена лопатка. Две дървени лопати. И една желязна. Не съм чак толкова развит, колкото мислите. Аз ги използвам поред. А, да, вярно, не съм ги налял тия. Защо ли забравих? Така. Всъщност не знам, ако си взимам три такива. Такова. Първо такова се слага. Не знам, така съм се свикнал. Знам, че няма да се получи никаква пушка, но... по-хубаво да... Аз съм чула, че по-тази слушайте винаги недарак, за да са раз такова. Недарлорд. Обърках се, не недарлар, не недарак. Ако знаете някакъв прах, ми кажете. Прах, не прашинка. Да е много прах. Така. Аквард Полшин. Да, знам какво ще се получи. Най-хубаво се и това. Да направим полушенка. Редстон. Който не знам за какво ми е. След малко ще е готова. Магма крем. Крем, крем. Магма крем. Една минута и 10 секунди. А, виждам се. Виждате ли макъв съм? Няма казвам какво съм, защото може да има виждате. Сплаш пушен Fire Resistant. Знаех си, винаги това се получава. Това са огнени материали. Кога няма се получи и друго? И това също е огнен материал. Кога нещо друго ще се получи? Никога. И освен една пушенка. Да, освен една пушенка, но аз нямам златни морхови в момента. Тук е на ковал, няма мога да си приеменуваме и той. Гънпаудър. Не знам за кого беше, колко ще ми... Да си дам един лево, ми това е 59 лево, ще съм. Знаеш колко ми пока. Какво? Не ми го преименува. Каква тая глупост и той не ми го преименува. Ех ти и на ковалнята. Ай, джи-джи. А, да, баручето е джи-джи. И двете ги направи джи-джита. Майко. Не. Оф, ще си иска бе джи-джи.
Ciao Gigi. Gigi Shop. Succede? Con Gigi Shop. Stop Gigi. Iskam Sousana Gast. Sousana Gast. Sousana Gast. Sousana Gast. Sousana Gast. Ich kak so check. Splash Potion of Fire Resistance. На някой му има потреш, му я бия, е, що да не? Някой може да хареса Splash Potion of Fire Resistance. Днес в училище какво да говорим. Какво може да се случи в моето училище? Ви си някакви на представ, кое училище уча. Уча там, където са най-лудите. Не шегувам се. Не е вярно. Християн, ако гледаш това видео, не им го казвай. И напиши един коментар най-накрая, бе. Ето, я вижте колко минути. 3 минути. 6 минути. Супер. Mind Vision Fire Resistant. Абе, какво говоря в момента, бе? Да някаква друга прашинка и с това какво се прави? Нищо. Какво е? Инксак. Аз така ли съм го кръстил това? Не, нищо би стъпва да моля лице. Офи, отопич, не го щупи. Не го щупи, нали? Не. Йей. Ста прави ли се пушинга? Не. Ми, окей, значи не ще направя сетка. Трябва да имам пушинг. Що 4 минути, е? Аз давам 6 минути, това 4 минути. Расти глупост. Гор. Човек, кръвто смеч. Вижте ми меча. Кно. Защо падам от... Че... Да не би да ми казваш сега, че... Ми, мочен са го премахнали. Да ми казваш сега, че... А, не. Просто на често ти е така. А, да, вижте сега. Едно яко нещо. Там е една табелка. Къщо проволец. Ей, това ще е здраво и ей, тази пречица. Значи, 3 табелки са. Не ме интересува. Така. Значи, така. Вземи табелките. Вижте. Трябва да сте шифтнали, защото вижте, ако не сте шифтнали, цъкате, отваряте го, шифтвате, цъкате, ха-ха, вижте, сега гледайте, гледайте. Не се вдига клавиатурата, но вижте къде е това. О, вярно, шифт. Е, колко кеша, авари, колко кеша сложа аз. Какво смеше? Значи сега за да не си хабя този меч. Ще си енчант на един айрон меч. А сега ще го енчант на за пи, за пър... Ставам някой си левел. И това ще бъде клипа. Enchanting, knockback, knockback, fire aspect, knockback. Какъв то смешниш? Knockback. Клипа ще свърши след малко. Искам да накарам да гледате как лягам. Какво е това? Айде.
О, що пуснаска. Значи, коп, една минутка. Значи, аз бях Джак Форстмайнер. Тук с мен беше никой отново, но скоро може да има епизод на JFMU Back with another video. Не, на JFMU Survival може да има скоро епизод с Acecraft Gaming отново, защото той е моето приятелче, или с AA12. Да, с Хрисо получих саман. Така, значи, аз бях Джак Фрост Майнер. Чайте да изляза. Аз бях Джак Фрост Майнер. С почнаката за Fire Resistance. Тук с мен не беше никой. Не беше никой, ето, виждате. Показвам, че никой не е бил с мен. Да, не съм ви показвал никога в Diamond бронята ми. Или ви я показах. Значи, тук му ще ми свърши почнаката. Каската е Protection 1, chestplate е Protection 1, Torrents 1, гащи Blast Protection 1, Unbreaking 1 и бутушчи Projectile Protection 1, Torrents 1. Хубава броничка. Така сега нека го завърша наистина. Ще спали да ги пускам тия чудовища, май не. Така, аз бях Jack Frost Miner. Тук не беше с мен никой. Но следващия епизод ще бъде с Acecraft Gaming. Обещавам ви. Така, наистина ви обещавам следващия епизод с Acecraft Gaming. Чухте ли? Ace Superman. Добре, аз бях Джак Форст Майнер, за кой път го казвам. Тук с мен беше никой. И абонирайте се и пишете коментар. Абонирайте се и пишете коментар, че. Да, абонирайте се, пишете коментар, дайте лайк на клипа. Гледайте ми всички клипове. И айде чао. Опс, смеча. Айде чао. Пичове.